Здравейте на всички! Правя това видео, за да ви уведомя, че това ми е новия профил. Други профили нямам. Тошо Куката Ню. Който иска, може да ми последва новия профил. Това ми е единствения профил вече в TikTok. В този профил смятам да давам добър пример на хората, като качвам клипове, как помагам на хора в нужда. По този начин, когато аз снимам добрите си дела, искам да дам по-добър пример на хората, да бъдат по-добри, по-човечни, по-готини, да събуда в хората човечността, защото виждам, че в днешно време човечността, 2025 година, човечността в хората вече е мираж. Хората не знаят какво е човечност. И аз правя добри дела, добри клипове, съответно да покажа на хората, че доброто все още съществува, и снимам тези мои деяния, за да покажа също така на хората, да дам добър пример. Снимам това, за да дам добър пример, за да покажа на хората, че когато правиш добро, ще ти се върне добро. И когато правиш добро, душата ти и ти самия ще се чувстваш по-добре, по-позитивен и по-спокоен. Затова снимам тези клипове, как давам пари на хора в нужда. Не да се правя на интересен, а за да дам пример на хората как да бъдат по-добри и по-човечни. Как да се насочат към добри действия. Много по-добре ще ми е да помогна някой, отколкото да направя някоя, примерно, щуротия и така нататък. Затова ви казвам пак, това ми е новия профил Тошо Куката Ню, който иска може да го последва. В този профил повечето клипове ще бъдат с цел да се дава добър пример на хората, с който съответно да събуди в тях човечността и да си кажат: доброто ще спаси света. Довиждане на всички! Бъдете живи и здрави, бъдете усмихнати, бъдете позитивни. Това беше от мен. Който иска може да последва новия профил Тошо Куката Ню, за да види, че доброто ще спаси света. Довиждане, лек ден на всички, живи и здрави!